Как да запазим ума си чист? Да имаме чист ум е добре, защото да го държим мръсен е некомфортно както за нас, така и за останалите. Имаме опит от това, как когато умът ни е раздразнен, това създава трудности за нас, за приятелите ни, колегите и близките ни. Има две нива на чистота, физическа и ментална. Ние ежедневно се къпем, за да поддържаме грубото си тяло чисто. Ние също така се нуждаем от редовен умствен душ, за да пазим ума си чист. Чистото състояние на ума означава, че притежаваме добродетели, като смирение, ненасилие, търпимост, простота, чистота, самоконтрол, непривързаност и постоянна и чиста преданост към Бога. Нечисто състояние на ума означава, че сме завладени от ниши качества, като завист, гордост, гняв, похот, алчност, лудост и илюзия. Най-добрият начин да пазим ума си чист е да бъдем в контакт с Бога. Той е върховно чист. Не може да има никакво замърсяване в присъствието на Бога. Затова, ако Той е винаги с нас, ние винаги ще бъдем незамърсени. Друго качество на Бога е, че Той е антисептичен, което означава, че ако ние сме свързани с Него, Той ще ни предпазва от всички видове бъдещо замърсяване, също както силната имунна система предпазва тялото от инфекция. Как да се свържем с Бога? Има няколко много ефективни метода да постигнем това. Един много лесен и практичен начин е чрез повтаряне на мантри, които се състоят от различни имена на Бога. Понеже Богът е идентичен със своите имена, ако повтаряме тези мантри, ние сме в директен контакт с Него. Във ведите се казва, че най-добрата от всички мантри е Харе Кришна Маха Мантра. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Друг начин е чрез четене на духовни книги, като Бхагавад Гита, такава каквато е, или Шримад Бхагаватам. Това са думите на Бога и Неговите скъпи предани. Те носят духовно знание, което ще ни предпази от замърсяване. Полезно е също да бъдем приятели с святите личности. С какъвто се събереш, такъв ставаш. Като общуваме с чисти по сърце хора, ние ставаме чисти като тях. Святите личности са всички онези, чиято основна цел в живота е да служат на Бога, Кришна. Те могат да ни научат много полезни съвети, как да пазим ума си чист. Те могат също да отговорят на въпросите ни. Да опитаме да постигнем чистота в съвременния живот може да бъде сложно нещо и тези добросърдечни хора могат да ни помогнат да го направим. Например, да оставим лошите навици като наркотици, пушене и пиене може да е трудно, но ако сме в добра компания, то ще бъде по-лесно. Да ядем само вегетарианска духовна храна е друго условие за чистотата. Храната е един от главните фактори и за замърсяването, и за пречистването на ума ни. Ако едем нечиста храна, приготвена от хора с нечисто съзнание, ще бъдем замърсени. Ако едем чиста храна, която е била приготвена от хора с чисто съзнание, ще бъдем пречистени. Същото се отнася и за музиката и другите изкуства. Настроението на композитора прониква в мелодията му и влияе на съзнанието на слушателя. Освен да приготвяме храната с чисто съзнание и с подходящи съставки, това изключва месо и други нечисти продукти, получени чрез насилие. Важно е също храната първо да е предложена на Бога с любов и преданост. Само в такъв случай тя ще бъде свободна от замърсяване и ще има пречистващ ефект. Друг важен фактор е регулирането на всекидневните ни дейности. Като спазваме регулиран график, можем да намалим всички нечистоти в тялото и ума. Регулиране означава, например, да си лягаме и да ставаме по едно и също време за предпочитане колкото може по-рано. Да ядем по определено време, да следваме редовна програма за физическо и душевно пречистване, упражнения и мантра медитация и така нататък. Има също няколко естествено нечисти дейности, които трябва да избягваме, понеже те само ще утежнят нашите вече съществуващи замърсявания. Яденето на месо, хазартът, приемането на интоксиканти и нерегулирания секс трябва да бъдат избягвани колкото може повече. Въздържането от тези вредни дейности ще стане по-лесно сред време, особено ако развием по-изтънчен вкус за по-висши духовни дейности.